Това е обратната връзка, на която ние много държим с вас, уважаеми зрители. Наши зрители се свързаха с екипа на Сутрин с TV7 с молба за съдействие. Какъв е проблемът? Вече 5 месеца майки от квартал Лозенец се опитват да накарат голямата столична община да възстанови премахнатата детска площадка в близост до паметника на съветския войн, намиращ се на булевард Черни връх в квартал Лозенец. Нашия репортер Владислав Цветков и операторът Явор Василев се срещнаха с тях. Нека да видим какво искат те. Аз ще взема. Нищо. Добре. Даже Борис, знаеш тук какви покуци има? Познай какво намерих. Такива разговори си водят децата и това е единствената им възможност да си играят на място, където преди 5 месеца е премахната градинка с катерушки, намираща се до паметника на съветският войн в квартал Лозенец. Майки от квартала търсят помощ от общината, остарелите катерушки да бъдат подменени с надеждата, че на мястото ще остане детска площадка. Когато се появиха от общината, реагираха след 4-5 години и ги демонтираха детските съоръжения, много се зарадвахме. Но това било фалшиво и за кратко, защото се оказа, че всъщност реакция след този демонтаж нямаше. Защо според вас се е стигнало до това нещо да бъде ликвидирана тази площадка? Нямам представа какво се случва в главите на тези, които решават тези неща, но официалното, което така или иначе се шири тук из хората из квартала, е, че това е нареждане от Министерството на културата. На практика проект за изграждане на нова детска площадка има. Националният институт за недвижимо културно наследство не възразява до паметника да има съоръжение за игра на мълчуганите. 5 месеца след заличаването на площадката, за майки и деца остава само споменът. Тук гледаме сега една госпожица, която проходи на тази градинка. Имаше люк, имаше парзалки, точно за тази, която казах, те бяха 2. Една за по-големи деца и една за по-малки. Люките една по една почнаха да се чупят, но въпреки всичко ги имаше. Тя тук се люля за първи път, се парзареше на парзалки един ден. Връщайки се всъщност от почивка, видяхме, че вече няма люлки парзалки. Ти на каква катерушка най-много обичаш да си играеш? Много обичах тук, защото ми беше с повече неща и можех много неща. И на двете едновременно. Еднакво, защото там пък търсех съкровища и там. И двете. Очевидно от голяма столична община знаят как се правят градинки и детски площадки. Защо не се получава там, в Лозенец, не става ясно. Жалко за малките деца и техните майки. Майките от квартала се надяват, че тези 5 месеца в очакване на нова площадка няма да се превърнат в години на отлагане на нещо, което те смятат, че е редно да имат за децата си. Детска площадка. За TV7 Владислав Цветков. Сега при нас в студиото е Ралица Маджарова, директор на Зелени системи към Столична община. Добро утро. Добро утро. Това е проблема, както го виждат и децата, и майките, и нашия репортер Владислав Цветков. Тук беше тази катерушка, която исках да се катеря на нея и търсих съкровища. Какво стана? Защо ги няма тези катерушки сега? Лично аз, като майка на първо място, напълно заставам зад желанието на тези граждани, малки дечица и техните родители. Възстановяването на тази площадка е един личен мой ангажимент, който аз поех още в края на миналата година, след като възстановихме цялата градинка и я преасфалтирахме като тревни площи, като парково обзавеждане. Остана този сектор зад паметника с едно морално, физически устаряло съоръжение, което беше опасно за те казаха майките, ползватели. Че са искали да се махнат тези Точно така. С настъпването на настоящата бюджетна година, моята идея беше да отделиме средства от собствения си бюджет за изграждането на нова площадка на същото място. Направихме проект за това нещо, който, за съжаление, в първия момент беше несъгласуван от Министерство на културата. Защо Министерство на културата се намесва в такова отношение? Заради паметника ли? Цялата градина е декларирана като паметник на градинско-парковото изкуство. И всякакви намеси в нея, както и в други такива обекти, задължително се съгласуват с Института за национално недвижимо културно наследство. Сега да ви попитам малко спекулативно, вие ще ми отговорите точно както е, но съветският войник отново е тук, той е там и съответно той дава своето въздействие върху майките, децата и така нататък. Не бих казала.
Ако погледнем така, можем да кажем, че съветския, не съветския, руския войн пази това място. Пази го. Точно така е. По-скоро това е една допълнителна охрана на тези зони. И Министерството на културата всъщност казва дали може там да стане въпросното мероприятие или не. Значи майката е била права. Какво тя каза? Нещо от Министерството на културата не са дали. Как се протече нататък нещата? Тъй като действително общественият интерес е много голям, включително казвам и лично нашия ангажимент, защото аз съм убедена, че там трябва да има и да съществува това пространство. Всъщност, благодарение на, може би именно на така обществен интерес от страна на майките, заместник министър на културата Чобанов издаде ново становище, с което одобриха. А имало ли е старо, с което не одобряват? Да, първоначално не съгласуваха този проект. Какво значи не съгласуваха? Не одобряват нещо? Документ ли е имало или какво? Да, имаше такъв документ. В който казват не може да има такова нещо. Точно така. Именно защото там има съветска паметник. Не. Тъй като само по себе си планировката на тази градина не е предвиждала тази площадка. Тя е създадена в последствие. Става въпрос за вмешателство в паметник на градинско парковото изкуство. Тук не говоря за монумента, който сам по себе си е паметник. Ако ме разбирате какво искам да кажа. Да, отделно е парковото изкуство. Пространство, е като декларирано като паметник. Точно така. Типично българска градина на Бояр или какво? Оформено е с някаква планировка, с определени растителни видове и именно в нея не е била предвидена на времето, когато е изграждана такава градинка. Сега заместник-министър Чобанов вече е казал, добре, може това да се осъществи. За което кога сме ще се благодарни. осъществи? Кажете за зрителите. Това ги интересува. Да, в момента се сключва договор с фирмата изпълнител, която най-късно следващата седмица започва работа по изграждането на площадката и в рамките на 3 до 4 седмици тя ще бъде готова. Това е чудесно, ако наистина се осъществи в тези срокове. Сега да видим и мнението на районния кмет на район Лозенец Прошко Прошков, за да разберем защо е премахната детската площадка, може ли тя да бъде възстановена. Вижте какво ни каза той. На практика, в крайна сметка, тук детска площадка ще има. Но защо 5 месеца няма според вас? След като получихме утвърдително становище от НИПК, съм уведомил с дирекция Зелена система, издадохме районната администрация разрешението за монтаж, за строеж, после за монтаж и чакаме от тогава да възложат на изпълнители, които те са избрали договор, за да може да се случи детската площадка. За мен е очудващо, че все още чакаме и се надявам да не чакаме докато падне снегът, когато ще е трудно за работа, да не чакаме до другата пролет. За мен беше неразумно да се премахва стара площадка, докато новата не започна да се изгражда. За мен беше неадекватно спрямо гражданите да се отказваме толкова лесно, защото ако аз водех този проект, щях да изоря земята и да има площадка. Едва ли не, Столична община ми дигаше рамене и ми казваше, съжалявам, ами отрицателно становище няма да се случи. Не, случва се, когато кмета си брани района, затова настоявам аз да си имат хората районни кметове и да се бранят. Отива, преборва се, взима разрешението за това нещо. От тук нататък не зависи от мен, надявам се, наистина, поели са ангажимент и миналата седмица имах разговор с Столична община и дирекция Зелена система и обещаха, че в следващите дни ще има възлагане на поръчката, т.е. изграждане на детска площадка по проект одобрен и всъщност се надявам да посрещнем зимата с площадка. Съжалявам, затова обаче не нося никаква отговорност, а по-скоро нося болка по въпроса, че няколко месеца хората и децата от квартала се лишиха макар и от старите амортизирани съоръжения. Надявам се да стане новата хубава и се надявам по-добро координация да се появи между нас за бъдещи подобни проблеми и се разчитам, че ще стане площадката. И той разчита наистина дано тази площадка да може преди снега да бъде осъществена. Макар че като гледам, сроковете настъпиха в много такъв момент. Радвам се, че имаме някакво положително решение на въпроса. Благодаря, госпожо Маджарова.